извънземните цивилизации са тема в предаването без формат тази седмица. Целта е, без да обиждам колеги, които се занимават с уфология, т.е. науката за летящи чинии, не напразно в моите колеги, които се занимават с астрофизика и с малко по-сериозна наука, въпреки че сериозна и несериозна наука да няма, но въведоха едно понятие неидентифициран аерокосмически феномен. Малко по-различно. Значи вместо НЛО се нарича ЮАП. Добре, казаха, че понеже чиниите било малко така опорочено. Гостува професор Лъчезар Филипов. Този четвъртък от 18.30. Поети ви.